Ja. Велик фотбол, брат. Стига, брат. Устата го е взело, бе, човек. Румен тръгна си вади въйците и разбра, че ги е загубил. Добро утро, твичери. Вижте тук за какви гълъбарници става на въпрос точно пред нашия хотел. До толкова стига зума на айфона. Продължаваме с риболова. Баничарницата вече ни познават, знаят, че ядем за като за 100 човека, понеже ни е вкусно и ни дават яко порции безплатно. Само искам да видите после колко ще ни ядат безплатно понички и такива работи. Искам да видите какви неща има тук. Просто са уникални. Тук има едни гигантски яйца, хора. За Великден са си направили хората и всичко е адски, адски вкусно. Сега ще капнеме и утре пак сме тук. Тръгваме с Фалстар Деню. Закачихме чуви в капиняцата. Но пък открихме нова река, ама дали ще има нещо в нея, сега като разджуркаме, май няма и да разберем. А може да има и тука някакви огромни кефали или пастъри, защото рекичката изглежда доста добре. Особено то вир, дето сме намерили ние тука, е страшен. Его бе, даже се вижда. Его чабенцето, видели го? Другия. Его е, това пред тебе. Пред тебе клона, бе. Е, тука е страшно пастърово място, жалко, че няма пастъри. Сега ще отидем да намерим нови места, но да видим първо дали ще успеем да минем с колата от тук. Сега идваме да проверим дали има костури, малко им е рано. Миналата година ги убихме тук на тоя кей, но поне ще си тествам новата бъдица. Valley Hunter 310. Както виждате е доста по-къса едната снатка от другата. Ето я колко е по-къса едната снатка от другата, което я прави много по-чувствителна. Защото има по-дълга работеща част. Валката каза, че е много добре за кефали, за костури и за пастърви си ползва неговата. Иначе е много красива въичка. Сега ще видим дали ще я се втосаме или ще трябва да почакаме. Всичките въици на Hearty Rice идват е така опаковани отгоре и отдолу. Тази, която не идва такава, значи съм анбокснал и не съм ви върнал стереопорите на въици. Айде сега да ходим да тестваме. Кепо, Мишо, Мишо! Румбаки са удари риба. Нещо голямо е първата риба за деня. Тък му бях се скрил в храстите и оттам се чу. Ей, не ме изчака! Е, няма как. Какво е това, бе? Сигурно шаранос ли е? Тежък е. Тежък е. Голем ли е? О, това ще е за кепа, брат. Кефал ли е? Не е кефал. Шаран. Шаран е? Жълте. Бускат ли тия шараноси? Това е добър. Няма да се даде лесно. То е огромен, брат. Това е в устата. Устата го е взело, бе, човек. Дай дивите ще шарани. Това не знам дали ще влезе от кепа. Мазало хора, шараните са полудели. Явно понеже им предстои да хвърлят хайвер, почват да взимат и изкуствени примамки. Но рибата е грамадна. Ти затова толкова лесно го сборили, бе. Хубава ти е служебната въдица ли? Тига, бе, брат. Влезнах у водата. Мале, брат, то огромен. Е, бати дивако. Ма верно е взел в устата, бе. Кажи, бе, брат. Той ми зима на пропадането. Ма какво на цикада? Те са полудели, бе. Леко, леко. Но това е грозното железно. Не мога да влезе в кепа, бе, брато. Мале, златен, бе, брат. Да, на понтона баш в устата си е взел, бе, че. Майко, от това ме изкъпа и щупи и кепа, бе, братле. Гъб жълтак. Той е машкар, брат, те заради това. Майко мило е бати шаран. Саме снимай пак се едно караку да съм фанал. Това е на Ники за кофта. Е, бати шаран, човек. Ето вижте хора, баш в устата е зела. Ти какво викаш на пропадането? Много странно, че взимат примамките. Мале, то ще ми изгърби. Айде, фащиш ли го? Това огромен човек. Това ми тежи на ръцете, бе. Много ние, че са два дена за такъв шаран. Ние го фанахме за 5 минути. Айде, сега да върнем това тукмак. Да се размножава. Ле. Златен направо. Оха. Оха, батко. Звяр, бе. Браво. На бара ги. Удари ми и на мен. Леле, какво е това, бе, брат? Какво е това, бе, брат? Стига, бе, брат. Удари ми и на мен. Тия шарани са полудели, брат, заради размножителния период. Майко. Откачи се. Откачи се, странното ти, че беше в устата и на тебе. Его, и аз не имам люсп. Майко мила, това направо ми разви всичко. Ма верно, точно се едно е камък. Много му отпуснах според мен. Или те викаш така си се откачат. Аз такова чудо не съм виждал хора шарани да удрят в устата и то да натрисат яко като кефали. Вчера тук хванахме кефали, сега първото мятане
дам и в устата, което е най-странното. Не закусени отстрани, ми в устата. Много странно, за първи път ми се случва да хвана шарани. Те са агресивни точно са. Малко преди размножителния период се случва това да удрят в устата силикони. Сега ще ги пробваме и на силикони да видим дали ще излиза. Интересно, че само мъжките удрят. Всичките бяха мъжкари, нямаше нито една бременна женска. Его колегата тук и той нещо се чуди около нас, се мае. Виде ни какво правим и реши да дойде. А той мета с някакъв простор от въже, даже и няма и въдица, което е много странно. Румката си намери и воблерче. Тук е море, морско воблерче. Риоби 143. Браво, бе. Некой е търсил, значи тук си е и штукарско място, освен всичко друго. С тия грозните метални поводи, но воблера си е сериозен. Късмет. Мишо, Мишо! Румен хвана риба, хора, аз тъкмо си преобувам бутушите. Обувам един кет. Ах, влезна трън. Обувам два кеца и отивам да му помагам. Държиш ли? Как да не държа, бе? Аз само големи ги ловим, бе. Там е, там е. Тичам стръни в краката и да успеем да хванем риба. Мориш ли? Тъкмо си събух бутушите. Я да го видим, какво е? Не, си не идея. Няма и помен от кефали. То голем. Голем ще кемай. Няма да излезе лесно. Сега дори се чувал, ще диви шарани на корем. И то на спининг. Чисти и мой. Откъде ти взе? Ай, тук отпред. Имаме един удар, една откачена и тая трет. За нема 5 метри. Излучи се. И я накосам. Това е шарана джията. Ще ми вземе пръчката. Яй. Какво стана, бе? Това вече е нещо огромно. О, голямо е това. А, откача се. И пак е тук. Къде ти казах пред пръчките, бе, човек? Човек, зима? Да, бе, зима, бе, не е, да. Ма аз оставям. Оставям цикадата надолу и то наспрела такова ме зима, бе, брат. Тига, бе, брат. Май според мен лягат отгоре. Ма или лягат, или го бутат, защото виж, аз му мятам, докато твичвам, докато върта не ми удрям и ми удрят на пропадането. Може би трябва да правим по-дълги паузи, защото виж, е така като паузирам и то и направо ти набива като такова, като кефалкото е на дъм. Ма защото наспрело ми зе, разбираш ли? Значи просто си го бутат и то много яко агресивно го бутат. Тие са полудели и виж, че са се мъжкарчета. Два пъти твич, пауза. Ей, и го претърси. А! Видя ли как го претърпава, човек? А, този път го имам на камерата. А, даже не въртях, човек. Направо го препарират. Е, сега дали имаш силикони в тея? Явно или пазат место, или тук ще си фърлят хайвера или нещо такова. Тук до ряката. Не знам, обаче това само го, това го имам на камера, човек. Е така само как при нормално въртени са. Удари по върха. С нощи тези ми дадоха доста добър резултат, ще пробвам и с тях в реката. Водата е кристална и заради това рибите изобщо не се появява. Тъмното направо реката оживява, сега ще кажете, че няма кьорава риб. Въобще няма никакви признаци на живота. Вечерта имаше шарани, штуки, кефали. Така че ще изчакаме до вечерта тук, да видим какви риби ще се появят. В момента, както виждате, няма никаква атака, нито от штуки, нито от нищо. Единствено шарани в голямото езеро, но аз тръгнах да търся кефалите евентуално и някоя друга штука. В момента рибите са вътре в водораслите, под дърветата и въобще нямат намерение да излизат да се хранят. Хранят се по тъм. Сутрин пък им е студено. Общо взето има един час риболов на тая река. Е така се чупи пръчка. Този звук, който го чухте, зад клоните зад мен закачих. И го изфърлих с тях. Добре, че Black Force държи на моите груби отношения към него. Искам само да добиете представа колко е красиво място. Мястото е наистина уникално. Водата е кристална и имат страшни укрития. За съжаление, все едно няма риба. Не знам влизат ли тия риби от големия язовир или просто се крият, но през деня въобще не може да видите зародиш от риба. Тук, излагах ви. Огромни шарани точно тук пред мен. 4 броя. 4 броя шарани и се виждат. Много добре се виждат даже. Да, точно зад дървото. Той Румен не е прост, затова седи тук. Хубави шараноси. Явно просто трябва да намерите. Ето сега ще се пробвам да ви ги покажа. Е там под дървото, точно под дървото се вижда буцата. Ако сте беше от шива, изобщо няма да го видите. Ето ги. Ето ги шараните, точно под дървото са. 2 броя. Мазало от шараноси. И тук звуци се едно сте в джунглата. Уникално просто. Хора, виждам ги огромни кефали, мятам им и никаква реакция.
тук там е на топ потъра, само се спускат и в момента в който го раздвижа, мятам го и в момента в който цопне, е там виждам пасаж големи. Майко мило е баси шарана, чу. Мястото е уникално. Ето това дърво, ако не излезе от първия път, няма къде. Водата е кристал. Не знам дали на камерата се вижда, но аз по-бистра вода не съм виждал. Направо е някаква извънземна красота. Тук и за гмурка не става. Обаче няма никакъв живот. А, е там, е там. Бързото. Това е някакъв карст, бе. Тук ще вземе да удари пастър. Аз го помислих за штуката. Това огромен бе, брат. Майко. Още по-голям от първия. Тига, бе, хора, гледа каква ступаница. Ти на метали там на кеваска примака. Майко, това още по... Брат, това още по-огромен, бе. Това е 2+. Съвърна по-голем. Паси клензилата. Да, бе, човек, аз пех сигурен, че е штука. Гледай, без пълт, викам си, тази штука ми прегриза. Вижте как се е хванал и на двете тройки. Е, пати прасето, това почина да сере. Не е истина, това е втори ненормален клен. Вижте колко е огромен. Това към 50-55 см и взима щукарски воблери. Румени мяташе до сега. Кленски не искаха нищо. Предположихме, че може да има пастърви тук на тала карст, обаче не. Огромна клензила. Вижте, на 9 см риджи. Астаратанци. Паузата ме взе тази ненормална риба. Вижте за какъв кефал става на въпрос. Мазало, мазало, мазало. Ле-ле-ле-ле-ле. Аре да върнем тази бременна клензила обратно във водата. Оха, златистия красавец. Много красива и борбена риба. Нямах контрол и ме заби там в папугите. Както винаги става, GoPro-то ми отказа. Добре, че телефона сработи и Румен успя да асистира. Само вижте мястото. Мястото е уникално. Ето там идва, предполагам, че карстова река. Тук се образува голям вир, обаче е плитък. И там, дето идва реката, там по онзи улей, става по-дълбоко и по-мътно и удари ми точно между двете хращчета, там децата се стеснява и то удари точно като штука. Пич-туич пауза и само видях штуката как се извъртя и ме взе и тръгна към папура, викам, а тая малка штука как така ме държи, обаче се оказа, че не беше малка и не беше штука. Найс, продължаваме. Тук минават някакви ред шарани, ред кефали и то интересното е, че са с еднакъв размер. Единствено там на реката се случва нещо много странно. Или са почнали да гнездят шараните, защото направо Румен имаше два шарана, успя да извади, имаше много удари, аз стирах до него да видя коси ли ги, какво ги прави тия шарани. Наистина на силикона не искат, обаче цикадата нещо много ги дразни. То някой път на пропадането я блъскат и я удрят, другия път като се джигне, просто я блъскат. Нямам представа. Някой път и направо е така го има и на камерата, как беше лягнала на дъното и на дъното е така ми го блъсна два пъти. Цикадата нещо ги дразни, когато е на дъното. Нямам представа какво и защо, но е странно. Тук обаче никакво движение. Там виждам една талпа, кило, кило и нещо. Его, звъни ми. Да, видиме, сигурно пак е закачил някой монстър. Единия път закачи голяма риба, въобще не можа да му я върне въдицата. Направо само си тръгна, не можа и половин оборот на макарата да я направи. Айфона, както винаги, му пада батерията, въпреки че го зареждах. Няма кой да ме убеди, че този телефон има читава батерия в сравнение с другите телефони. Зареждах го 5 пъти откакто сме тук. Румен, неговият хубава, и го зареди един път. Сега ще я закарам у Герман. Добре, че не ми преяде, брат. Тук Кензи. Е, па добре, айде оставам. Първата штукичка. Е, това беше. Без полче, първо удари там, откачи се, втори удар и пак удари. Де не повярва човек. Е, това е много важен уред на Savage Gear, без който иначе трудно откачате при мамката и теглите. И пак се заби. Много остри куки на този бейц. Мисля, че с нея ще завършим вечерта, но никога не се знае. Сега да я връщаме обратно. Аре, това е хубав штукендер. О, избега с 300. Човек. Последни мятания, почти потъмно. Точно тогава е шанса да изложите изобщо някоя штука на тая река. Както видяхте, почти потъмно излезна. Ето тук има хубави папури, голямо дърво, ако са излезнали. Лошото е, че ако излезе някоя наистина хубава штука, както съм без метален пол, че има прегризване. Почти нищо не се вижда, обаче съм сложил ярка примамка. Мисля, че изпуснах момента. Момента беше 15-20 минути, докато хващах оная штука. Сега вече шанса да види примамката или изобщо да удари, сега е точно на сумрак. Нередки случаи точно сега се хващат трофеите. Така се хващат трофейни пастърви, трофейни таймени и трофейни штуки.
точно в последните 5-10 минути, в които да стане напълнен мрак. Така че винаги имате шанс, когато сте до водата, просто мятайте. Не се знае, може трофеен клен да удари, трофейна щука. Вече стана много, много тъмно. Не знам дори на камерата какво се вижда. На камерата мисля, че нищо не се вижда. Би трябвало да се вижда нещо. Добре, това е, хора. Аз продължавам да мятам още 5-6 каста. Е тук близо до папурите, където евентуално би трябвало да се крият щуките. И се виждаме утре. Затова се абонирайте, за да не пропуснете следващото видео, което ще бъде адски интересно и продължението на това. Имаше удар. Току-що имаше удар. Закачи се и се откачи. Казах ви аз потъмно. Дайте да видим дали ще повтори като другата штука. Не знам какво беше, закачи се, взе малко аванс. Ето го пак. И се откачи. Може да е малко щукле. Ето го пак. Ето го пак. Оп. Може да е малко щукле, хора. Нямам идея какво е, но със сигурност удри. Може и кефал да е. А това е голяма приманка. Но със сигурност удри, удри. Дайте пак шифрова на там. Излезе. Оттам. Имаше удари, казах ви. Дори по тъмното, дайте сега ще видим дали ще удари пак. Но е малка рибка. Докарах я почти до тук, защото до тук имах удари. Някъде тук я изгубих. Това щеше да е страхотен завършик на видеото. Нямам идея какво беше, ще опитаме и я там. Фото ми е клони. Жалко. Този път го хванах го. Тък му угасих камерата и ми удари и двата пъти. Този път го хванах. Не знам какво е, но го хванах този път. Гигантска чубовица. Точно затова ви казах, че удрят и не искат да се таковат. Гигантски чуб в тъмница. Страхотен завършик на видеото. Казах ви, аз тък му угасих камерата и удар. Ето ги тия кефали, които цял ден ми бяга. Цял ден не се спряха и накрая удариха на... Ето на какво удари. На бета шада. Една примамка. Аз чудя защо явно оля беше много по-мъничък от това. То си е хюдж зила. То е към 40-50 см кефал. Точно това, което ви говорех, точно това се случи. Ай! Браво! Казах ви аз до последно, до сумрак и усетих тък-тък-тък-тък-тък-тък, обаче спрях камерата. Закачих се и откачи, пуснах камерата, мятам, след което пак нищо, гъса камерата, удар, след това я пускам гъса и риба. Правим още два каста и завършваме това. Идвам, само не затънало някое блато. Кумнах един, майка. Коста. Кумнах една клендруга. Добре си, екст. Момента на истината, тък му стигнахме до морето. Румен тръгна си вади въйците и разбра, че ги е загубил. И върнахме 2 часа назад, сега отиваме да видим дали въйците са тук. Чайте, не ни буснат вратата, че то за малко. Ще ти гръмне ли сърцето, бе? 2 стели, графит лидера, Хърт и Райза. 2 графита и Хърт и Райза. А, 2 графит. Е, викаш, едни 5000 лева има. Чакайте да не ме отдара. Дай да видим дали има нещо тук. Или жената е разбрала, че има някакви... Да не сме забравили някоя синя хълъвка от паста за зъби и тя си мисли, че е това. Hello! Hello! For the blue box? Ah, oh, yes, just a moment. Okay. A big blue box. Yes? Right? Yes, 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 yes. We find the phone on the internet and oh, thanks and yes. God. And you find it out of the hotel? Sorry? No, in the room. In the room. In the room? In the room behind the door where the lady went to sleep. Uh-huh. She okay. Found it in the room and because the guy think he left it on the car and no, then no, it was behind the door. Behind the door. Behind the door in the room. Here you are. Thank you. As they see boxer. Тука ли е всичко? Бати кефа да е от 20 евро, да се почува под хората. Пусти и да изчи са ти изпрали и гащите. И гащите са ми изпрали. 4 часа сме мир. Днес ми го пишем бегал за риболов, ама поне намерихме бъдеще. Двете тирота. Аре за тиротата не ме е ядна, ма. Хърт и Райза.
Викаш, конкуренцията можеше да изгуби. Пита жена ти къде си ти боксерки. Се обяснява, той бойци си забрал. И това беше, продължаваме, може и да спреме някъде за риба, но след 4 часа. За маратонки мога. Да, за маратонките, защото Румен вчера ми забрави най-хубавите горе на гьола, така че мога да отида да си прибера и аз маратонките, поне сме на Делавера. Миналия път си загубих единия Адидас, понеже беше изпаднал, отвори се багажника на колата и се върнах само с един Адидас суперстар в София. Този път загубих и двата найка на гьола. Ай, хубаво, хапнем нещо. Взех два дюнера, чакам Румен, той отида да паркира, ще го черпа един дюнер по случай, че си е намерил въйци. Ей, и мацката на това намаза 20 еврак. Камък му падна от сърцето. Значи сметнете, два графита лидер Тиро Ново. Един Hurty Rice и то не е от ефтините ми Innovation, дете по-скъпо тиротата. И две стели, една 2500 и една 4000. Стария модел, ама, а ето ги дюнерите дойдоха. Това е много едно смешното момиче, което ни ги дава. Thank you. Започвам. О-о-о. На Батио Гирус. Айде. След 8 часа каране пристигнахме на реката. О-о-о-о. Да си го вземе ли това за Герман, пишете долу в коментарите да си вземе ли това красиво конче за Герман. Е, там са майка му и татко му, малко по-надолу. Сега сме тук на Киркини. Да видим дали ще успеем да хванем нещо под бента. След това отиваме на езерото да видим има ли игра. Костури, шарани, разпери, изобщо каквото излезе. За момента единствената риба, дето виждаме, е то умрял шаранос. Днес определено не ни е ден, искам само да видите колко умрели шарана има тук. Нещо се е случило с езерото, защото вижте, умрял шаран, е там има един гигантски. Просто нещо се е случило, явно е придошла водата с 2 метра и отгоре. И не знам какво, но е убило адски много шарани. Вижте го, тоя е поне 4-5 кг и отгоре. Е там още умрели риби. И виждате на там какво се случва. Пълно е с умрели риби. Навсякъде. От тук направо беле. И то огромни хубави шарани. Пишете долу в коментарите какво според вас се е случило тук на това езеро. И защо толкова много риби са умрели? А, едното е разпер, не е шаран. Едното е огромен разпер, значи и разперите нещо са се натровили. Разпер и шаран. Е там още диваци, много красиви хубави шарани, за съжаление всичко е измряло. Грозна гледка, пишете какво се е случило и до следващия риболовен излет, а ние най-накрая се прибираме след 8 часа път. Ай! В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!